Ще хвърля два пъти водата, викаш ме излезе от хода. Тук става много шибано бързо. Тук няма като измисля как. Ти усещам да ти саксофон е бусто. Само млящи от Зареев и фърля маслини, брато. Без да го виждам, знам, че иде. Че момчета, голяма организация, бе, човек. Тежи ми главата пълна на устата. Тя се поправи. Бах тия пичови, брат. Ти виж, от другите ги няма още, бе. Те откъде минаха, какво направиха? Знаеш, първо газ даха тия продуча, къде са? На масата. Врещи ли голямо беше на Вегаса? Ага. И тук ще пада някой, брато. Как горе, бе? Дай назад на гума и нагоре. Нагоре е по-добре, май, бе. Тук надолу, къде ще слизате, бе? Давай, долу! До водата и там газ нагоре. Ами надолу къде ще отива, брат? Там, да слизат. Давай. Оттам ще мине. Те ще го качват нагоре, бе, да. Там е по-добре, да. По-добрия вариант, браво. Браво! Браво! Там е! Браво, бе! Ето големия камък до лявата ръка го махни! Евала на групата е човек, виж. Браво, бе, виж за какво става просто, човек. Сега ще виж нашите глигани какво става. Чичо, Киро, изади всичко. Може такива работи, Киро. Там е място. Браво! Тия камъни трябваше да ги махнете там. Ето големия камък. Това е най-гара, макар е, това не знам. Браво, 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 браво. Хайде, браво! Слушай, деда газ да зачекне да еба и пуши нак. Ето долу! Тук и там е пътеката, виж! Там! Брато, това е отбор. Нашите ли са тия бъкци? Други жертви. Те виж колко леко минаха, човек. Браво, бе, чак ни повярвах, брат, разбираш. Видимо леко минаха. Да, видимо. Не е отрем. На скалата е много леко, идеално леко е. Най-добре го дигне татка. Това пачарозата. Пачарозата. Моята фанарка ще им дава идеи, ще изпрата. Ого, писка със седне. С въже го пуската. Въже го държа. Кой е това? По-добре отгоре се върнете! По-добре отгоре се върните!